Той е химик. Това не е реално. Реално е, наистина е химик. Да, завършила медицинска химия и откакто сме заедно, ми помогна да отслабна с 4 кг. Медицинска химия? И къде я има тази специалност? Не знаеш ли? Има я тук в Благоевград. Даже последните години е освободена от семестриална такса, а реализацията е почти до 100%. Като можеш да практикуваш химия, където си пожелаеш. Все пак, химията си е химия навсякъде. Звучи яко. Той е химик. Това не е реално. Верно ли? Абе, това не е верно ли? Това после не е верно Да, химик е, но всичко е реално. 10 кг. Сериозно? И Да. къде я има тази специалност? Как не знаеш? Фюзо? Сериозно? Да. Това много става много сериозно. Той е химик. Това не е реално. Всъщност да, химик е. Как?